Левски срещу Айкатина. Това според мен е състава, с който Хули Веласкес ще излезе. Това е формация 4-2-3-1. За мен Хули Веласкес, пак казвам, ще излезе с този стартов състав. Виждаме кой е на вратата. Светослав Вуцов. 4-2-3-1 формация. Ляв бек според мен ще започне Майкон. Да, последните няколко мача беше контузен и Хули Веласкес залагаше на Алекс Ентейс, но мисля си, че Майкон е напълно готов за тази среща и ще вземе участие в тази среща. Централни защитници отново Хули Веласкес ще заложи на Серафимов и Кристиан Димитров. Тук дилемата между другото за мен беше дали Хули Веласкес ще пусне Серафимов или Макун, но от това, което виждам последните няколко мача, Хули Веласкес залага доста често на Серафимов в европейските мачове. Така че залагам на Серафимов с Кристиан Димитров, който ще бъде капитан в този матч. Десен бек ще бъде Алдаир, той няма конкуренция тук, както знаете Кандем е контузен. Също така между другото Хули Веласкес и Левски привлякоха нов десен бек, говорим за Хевертон, но няма. Тук за мен Алдаир си започва като десен бек. Двама в средата на терена, Мубарик и Търдин. Между другото, това е доста солидна халфова линия. Знаете, отборът на АЕК е доста атакуващо настроен. Има много добри футболисти, не само в средата на терена, а и в предни позиции, така че на Хули Веласкес ще му трябват точно е такива биткаджи в средата на терена. Особено Търдин буквално е биткаджи. Пред тях ще играе Сержиньо. На лявото крило ще бъде Евертон Бала и отдясно ще бъде Кофлекс. Централен нападател ще бъде Рейналдо. Те между другото, те четиримата много често си сменят позициите. Ако сте забелязали стила на игра на Левски, така не само този сезон, а и предния сезон. И всъщност, както Хули Веласкес е начало на Левски, хората, които атакуват, постоянно си сменят позициите. Така че дори и тези четиримата да започнат така, Евертон Бал от ляво, Окфлекс отдясно, Рейналдо, централен нападател и Сержиньо зад нападателя. Във всеки един момент Евертон Бал може да се премести като централен нападател, всъщност Сержиньо да отиде на лявото крило, Окфлекс да отиде зад нападателя, така че доста размествания се случват в стартовия състав на отборът на Левски, когато отборът владее топката. Тук искам да подчертая, когато отборът владее топката, тук също искам да кажа, преди да си дам прогнозата за този матч, е, че не съм на 1000% сигурен, че това ще е титулярния състав, но съм убеден на 90%, че това ще е титулярния състав. Пак казвам, това е формация 4-2-3-1 и когато Левски се защитава, ще бъде с формация 4-4-2, поне от това, което съм гледал и забелязал от играта на Левски, когато се защитават. Евертон Балаш се връща, нали, когато Левски губи топката, Евертон Балаш се връща да помага в халфовата линия, Окофлекс също се връща да помага на халфовата линия, Сержиньо и Рейналдо ще остават напред да пресират централните защитници на Айкатина. Всъщност това видео е доста кратко. Прогнозата ми за този матч е, че Левски ще победи. Защо Левски ще победи според мен? Защото има повече мачове от началото на сезона. Айкатина тук що започнаха. Да, загубиха матч от Офикрит в Гърция. Това е матч за купата. Загубиха го, всъщност не са в такъв ритъм, в който отборът на Хули Веласкес поддържа в момента. Доста по-тегави мачове изигра Левски от началото на сезона. Да, между другото АЕК направи доста тегави контроли с доста добри съперници, но си мисля, че Левски е в доста по-добрият ритъм и наистина като сплотеност Левски е доста по-добър от отборът на Айкатина. Няма нужда да казваме какви индивидуалности има отборът на Айкатина. Всъщност, хора, преди да си дам точната прогноза, искам да напишете долу в коментарите как според вас ще завърши този матч. Левски, Айкатина, как според вас ще завърши, чакам и долу в коментарите и всъщност я ми напишете долу в коментарите дали ще ходите на този матч. Така че аз ще ходя на този матч, ще ви снимам влог в главният ми канал, разбира се. Но да, прогнозата ми е 2-0 или 2-1 за отборът на Левски. Нещо такова ми се върти в главата. 2-0 или 2-1 в полза на Левски. Това е което давам хора. Даже ако Левски се умее да не допусне гол в този матч, ще бъде перфектно, но Левски със сигурност ще вкара гол. Просто този отбор няма спирка. Буквално този отбор няма спирка. Този пичага е страшилище. Този пичага е страшилище за всяка защита. Много е бърз, много е повъртлив, много е
Много е добър, много е добър. Тук като добавим и Евертон бала, експлозивен, ударите от дистанция са му специалитет. Също така той Пичага е на световно ниво, много добър футболист, винаги така търси топката, независимо в коя част на терена, дали ще е тука, дали ще е тука, дали ще е тука, дали ще е тука, той Пичага винаги търси топката. Сержиньо, много добър. Също така Търдин, много добро впечатление ми прави, откакто е в отборът на Левски. Биткаджия му бърик, между другото. За мен е доста underrated. Доста е underrated, така доста от феновете на Левски се фокусират в ето тези хора в предни позиции, но то Пичага върши черната работа. То Пичага върши те двамата вършат черната работа за Левски, откакто Хулио Ласкес пое отбора. Също така Майкон, между другото, не ми е чак толкова стабилен Майкон, защото последно време прави много скандални грешки, които водят до опасности пред вратата на Светослав Вуцов и Майкон, ако се умее да ги избегне тези грешки, тези малки досадни грешки, Левски ще е още по-добър отбор. За Одер няма какво да кажем, това е най-добрият десен бек в българската FBET лига и наистина сега има перфектна възможност да се докаже на европейската сцена. Кристиан Димитров, между другото, това, което ми прави впечатление е, че Кристиан Димитров в началото на сезона може би само в един момент го видях да губи първа топка и това беше първия матч срещу Борец в началото на сезона за Левски. Това беше единствения път, когато видях Кристиан Димитров да губи първа топка във въздуха. Мале, това е скандално. То Пичага печели всяка една първа топка. Серафимов, между другото, доста хора го хейтат. Не знам за какво го хейтат, но то Пичага е доста стабилен. На мен ми харесва как играе с топката, на мен ми харесва как влиза в един оборствата, харесва ми как се раздава. Така че мисля, че Левски има доста добър състав. И да не забравяме Светослав Вуцов. Доста добре умее да играе с топката, за мен няма да има абсолютно никакви... Да, окей. Сега в този матч ще бъде доста по-трудно и наистина на Светослав Вуцов ще му бъде така доста по-стресиращо да подава топката ето тук в тази зона в средата на терена, между двамата пресиращи футболисти, атакуващи футболисти на Екатина, да подава топката, да я вкара в средата на терена към Търдин, дали ще е към Търдин, дали ще е към Убарик, дали ще е към Сержиньо, който се връща ето тук дълбоко да получава топката. Но ще му бъде трудно на Светослав Вуцов да подава ето тук в тази зона. Окей, ще му бъде много лесно да раздава топката тук към Серафимов, към Кристиан Димитров, ще му бъде лесно да подава топката към Алдир ето тук, ще му бъде лесно да подава топката към Майкон, ще му бъде лесно тук да рита топката към Рейналдо по-скоро, защото в повечето случаи Евертон бала навлиза навътре в средата на терена, освобождава пространство за Рейналдо и между другото Светослав Вуцов много добре разпознава ситуациите, когато Евертон бала навлиза в средата на терена, дали ще освободи пространство за Майкон, дали ще освободи пространство за Рейналдо, без никакво значение. Светослав Вуцов го вижда това нещо и веднага е готов да даде дълъг диагонален пас. Така че това е прогнозата ми, е 2-0 или 2-1 за Левски. За мен Рейналдо отново ще избухне, но много стабилен мач според мен ще направи и Серафимов и Алдер. Да, Левски се защитава много, но много е важно за Левски първите 15-20 минути да направи много добър и тегъв домакински натиск. Ще има 40 000 на стадиона, пак казвам, аз също ще присъствам на този матч. За първи път в кариерата ми ще чуя химна на Шампионска лига. Това, което съм мечтал от дете. Мале, това е скандално. Това е хора. 2-1 или 2-0 за отборът на Левски. Чакам и долу в коментарите за това как според вас ще завърши този матч.